Раз, да. Време е да ви кажа! Здравейте, дами и господа! Здравейте, скъпи гости! Здравейте, рокери на България! За 20 път вие сте тук на Бакаджик, за да сме на мотосъбора Ямбол Бакаджик 2017, организиран от мотоклуб Райдърс България! Това нищо не беше, бе. Не сте пусменци. И аз сега да ви чуя. Мотоклуб Райдърс България! Това вече е нещо и тук аз спирам да говоря, защото по стар ямболски обичай всеки събор започва с водосвет, който ще бъде извършен от така тополски епископ Иеротей. Господа се помолим. Господи Боже наш, заобиколен от серафими и носен от херовимите, украсил си с мъдрост човека и с благия си промисъл към добро насоча всичко, изпрати своето благословение на тези автомобили и на тези мотоциклети и на всички моторни превозни средства и постави Твой ангел да онези, които пътуват с тях, пазени и наставлявани от този ангел, да завършат всяко свое пътуване в мир и благополучие, въздавайки Ти слава и благодарение, възхвалявайки Отца и Сина и Светия Дух. Амин. На Господа се помолим. Вечно съществуващи владико, Господи Създателю на небето и земята, който си определил законите на природата, като на всяко от небесните тела в всемирната хармония си дал свое движение и си му начертал орбита, благослови и сега и тези превозни средства и ги съоръжи с Твоята небесна благодат. Защото от Тебе се дава знание и понеже имаме от тях нужда при нашия превоз движение за пренасене на нашите блага и развитие на човешките отношения. Защото от Тебе се дава знание и умелост за воденето и стопанисването. И ето разните мотори и коли, приготвени за превоз да пренасят нам потребното, очакват Твоето благословение при изпълнението на задачите и възложеното ни. И сега, Господи, насочи ни по Твоите пътища, научи ни живота да спазваме и изпълняваме Твоите закони и стъпките ни управи. Мирен ангел, верен водач и силен пазител ни изпрати за воденето на моторите от Божиите раби. Всички рокери от мотоклуб Райдърс и всички гости и всички православни християни. Ти, който си Господа на всички ни, огради с могъщата си сила тези превозни средства и от всякаква вреда и опасност ги запази, предпазвайки ги от всякакво автомобилно происшествие, защото никакво движение не се поддържа без Твоята бърза подкрепа и суетна е всяка машина и техническо оборудване, ако Ти, Господи, не запазиш и поддържаш нашите мотори. Ти, който въоръжения фараон си потопил в Червено море, светия пророк Илия в огнена колесица си грабнал и отнесъл на небето, а свети мъченик Христофор си посочил покровител на шофьорите, покажи ни пътя на спасението, Ти, който чрез светия апостол и дякон Филип си въвел в свето кръщение Етиопица, управител на царицата Кандакия, който седял на колесицата и четял Словото Божие, управляващите
тези моторни превозни средства, всички от Мотоклуб Райдърс и всички гости огради с дар на безбедно и сигурно возене и управление, вече радостни, всеки ден с твоята помощ да ти превъзнасят слава, сега и винаги, и во веки веков. На Господа да се помолим. Господи Боже наш, който си благословил 5 хляба, и с тях си наситил 5000 души, сам благослови и този хляб, и това вино, и го умножи в домовете на Божиите раби, които честват този празник, и освети тези, които вкусват от тях, защото си благослови прослави Твоето име, на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, и във веки веков. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на супротивния даруя, и Твое сохраняя, крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на съпротивния даруя, и Твое сохраняя, крестом Твоим жителство. Се измерти смерти, усмерт поправ, и сушни во гробе живот дарува. Христос воскресе из мертвих. Има една книга, с която предполагам повечето от вас са отраснали, тази на Робърт Бърсик, за изкуството да се поддържа мотоциклета. Този роман е връзник на поколението ни и няма да крия. Влязохме в юношеството и зрелостта по знака на това изкуство. На особения колорит, който идваше от изписаните сякаш с бензин страници. Не бягат въздухът, който дишахме, и маята, която ни захваси. Благодарение на тях растяхме и се сраствахме с моторите. Из времето обеща към високите скорости и към мириса на избралото масло, към бирата и ветровете превръщат една скория машини в свръхмодерни кентаври. Както и в антична Тракия човек и кон са се сливали, в странна, нечувана, приказна природа, така и в днешния високотехнологичен век отново тук, в Тракия, тук на Бакаджика, вие изработите вашата моторна митология. В нея човек да седнал Харлей Дейвидсън или какъвто и да е друг мотор се превърна в най-хармоничното създание на фантастичната зоология. Двутелесен, както би го нарекал античния поет. Човекът на мотор просто не е механичен сбор от жива и не жива плът, а той е удивителен синтез между двете, и то толкова удивителен, че ако Платон живееше сега, би му отредил специално място в света на идеите. И подобава, верно ще кажа, козина, един епископ да говори за Плато, за мотори, за кентаври, макар че защо не? Дали не е друг, а именно Платон в диалога Федон е представил душата и нейното безсмъртие като навигатор върху два свръхбързи мотора. Един е бял, другия черен. Понякога ти караш тях, понякога те карат теб. Секунда невнимание и цяла вечност в света на Платоновите идеи. А този свят може да бъде адски скучен.
с това по-добре Христос вместо Платон и молитва преди тръгване на път, за да ни прати Бог милен, ангел, верен наставник и пазител в пътя ни, да ни пази от гняв, беда и нужда, за да стигаме там, за където сме тръгнали, защото всичко друго е катастрофа. Честит празник на всички! Нека благодарим на Гатополски епископ Еротей. Благодаря ви, благодаря ви. Дами и господа, а сега е време да ви представя председателя на мотоклуб Райдърс България, господин Добри Добрев. Заповядайте, микрофона сега е ваш. Здравейте на всички! Отново е месец май. Време е за традиционният мотосъбор Бакаджик 2017. Този път обаче съборът е по-специален, защото е 20-ти юбилеен. За пореден път сме тук заедно да празнуваме и да се забавляваме. През този сезон пожелавам на всички много безаварийни километри. От мое име и от името на Райдърс благодаря за присъствието ви. С това той искаше да ви каже добре дошли, а след като събора е юбилеен и е 20-ти, време е за поздрави и за приветствие. С огромно удоволствие искам да ви представя народния представител господин Папашимов. Здравейте, приятели! За мен е удоволствие да бъда тук сред вас на откриването на юбилейния 20-ти национален мотосъбор Ямбол Бакаджик 2017. Виждам, че организаторите от Ямболския мотоклуб Райдърс са се постарали много добре за организацията на този мотосъбор. Чух преди малко, децибелите на музиката растат. Виждам, че и настроението сред вас расте и искрено се надявам, че ще се изкарате два незабравими дни на Бакаджик, на този мотосъбор. Аз също ви желая безаварийни километри и живот и здраве до година отново да бъдем тук на традиционния ямболски мотосъбор. Благодаря ви! Благодаря на господин Папашимов. А представете ли си, дами и господа, да има събор на Бакаджик, мен да ме няма и да го няма човека, който ще ви представя. Секретаря на община Тунджа, господин Андон Кръстев. Заповядайте, господин Кръстев. Благодаря ви, Попов, след това бурно начало, тъповно начало, след благословията Божията, и аз също искам да ви приветствам с добре дошли на едно от най-красивите места в Ямболска област, връх Бакаджик. Ежегодно вече е станало традиция тук да се провежда първия събор и с това да се открива мотосезона в България. За нас е голяма чест, че вие сте избрали това красиво място в нашата област. Природата към този момент смятам, че е благоразположена. Надникче, че в прогнозата за времето синоптиците се опитват да ни убедят и съм убеден, че ще бъде така. Ви очакват 3 хубави, приятни слънчеви дни. Пожелавам действително тази прогноза да се сбъдне. Знаейки ентусиазма и желанието на домакините да организират добре събора, разбира се и с нашата малка подкрепа като община, надявам се този събор да бъде действително добре организиран, да бъде приятно място за вашето пребиваване в връх Бакаджик. Пожелавам през 2017 година на всички, които имат бензин в кръвта си, всички, които обичат моторите, един безавариен и най-важното за всички вас здрав сезон. Желая на всички успех и още веднъж здраве през 2017 година. Благодаря ви. Благодаря на господин Кръстев. И сега, дами и господа, за мен е огромно удоволствие да прочета един поздравителен адрес до мотоклуб Райдърс България. Поздравителен адрес по повод 20-ти национален мотосъбор Бакаджик и Ямбол 2017 12-14 май. Скъпи приятели, за мен е удоволствие да ви поздравя
с откриването на поредния национален рокърски събор на връх Пакаджика край Ямбол. За последните 10 години като кмет на града съм имал възможността многократно да се срещам и спокойно мога да кажа, че във ваше лице сме имали разбиране и съпричастност към проблемите, които е трябвало да решаваме заедно. Съвсем закономерно, общината винаги е подкрепила инициативите на нашия мотоклуб Райдърс. Радвам се, че мога да ви честитя 20-та юбилейна годишнина на този мотосъбор. Това е събитие от национално значение, събитие обединително, зареждащо ни с много емоции, но то е и повод да отправим послание за повече толерантност на пътя, за спазване на правилата за движение, за да сведем до минимум риска от трагичните инциденти. Пожелавам на всички ви да сте живи и здрави, много настроение и приятни изживявания на 20-тия национален юбилеен мотосъбор Пакаджик Ямбол 2017 на добър час, кмет на община Ямбол господин Георги Славов. Аплодисменти за кмета, аплодисменти за община Ямбол и за община Тунджа, и това не го казвам случайно, защото по повод 20-тия юбилеен мотосъбор мотоклуб Райдърс е подготвил юбилейни плакети за господин Каврански, за господин Адол Кръстев, за община Ямбол и за община Тунджа, и те да помнят, че са присъствали на 20-тия национален мотосъбор Ямбол Пакаджик 2017. Момчета, вие сте! Добре говори! И сега химна! Да ви е честит 20-тия национален мотосъбор Ямбол Пакаджик 2017, организиран от мотоклуб Райдърс България! Представяме Мила Димитрова и Павел Дуков, заповядайте!
Аплодисменти за Мина и за Пламен. Не знаех, че и в народните песни са възпети рокерите, които на Бакаджика ядат и пият. А сега, нека като истински българи да изпеем заедно с тях "Кумала си, моя горо"! Mlada
Благодаря ви, почувствахме се с вас, истински българи, и нека бъде един истински купон този 20-ти юбилеен мотосъбор. Изненада след изненада и веднага на сцената искам да поканя председателя на мотоклуб Райдърс България, господин Добрев, заповядайте, защото на юбилея хората ходят с подаръци, сигурно трябва да има и нещо, което да ви се поднесе, а пък ако трябва, с водещия да се яде. Ела сега да видим какво става тук и специално юбилейна торта за председателя на мотоклуб Райдърс България. Пакачик, виждате върха, виждате черешовите топчета, виждате и рокерите, които леко са се натръшкали тук. Така, ние продължаваме да ти е честито, ние продължаваме напред, защото ни чакат два необикновени дни, очакват ни два истински празнични дни и един истински и незабравим купон, такъв какъвто винаги е ставало тук на връх Пакачик, благодарение на нашите любезни домакини от мотоклуб Райдърс България. Но те се трудят много, но не могат без техните приятели и техните спонсори. Ето за това сега искам силно да ги аплодирате. Абсолютно силни аплодисменти за община Ямбол, за община Тунджа, за община Болярово, за Обединена българска банка, Палмит България, Фанина Трейдинг, Лефис, Тичони, Пайтечо, Пеликан Агро, Тони М, Терум 2002, Ера ТВ медиен партньор, Кредит Лайн, Моторшоп ООД, Техко, Сакарела, Диол бензиностанции, Младост млечни продукти, Фанина Експорт, Диана Бетон, Бебели Виденов, Технострой инженеринг. Ако пляскайте малко, аз да се почина ли? Така се прави. Бинарна изба Мараш, Тунинг Мания, Филтон Ямбол, Агростарт 2010, Максима Транс, Български йогурт, Екостил Щерев ЕОД, почистваща фирма МАК, Ром Петрол, Галерия Стойчев. Силни аплодисменти, господин Стойчев, благодаря ви. Бистро, Денина, Интеркарт, печатница Планета, Фото Аврен, Вена Стил ООД, Кристияна Кристали Сваровски, Кооперация Тракия село Болярско, СК Стоян Люцканчев, Елана Агрокредит, Капката, МГ и КООД, Лозарско стопанство Чалъков, Позав ЕОД, CBM Лачисто отопление. Всички те помогнаха да го има този 20-ти юбилеен събор тук в тези два дни през 2017 на връх Пакачик. Дами и господа, знаете, че Мотоклуб Райдърс винаги се грижи за вас, за много изненади, затова се е погрижила през тези два дни, ви въобще да не скучайте. Затова започвам веднага да ви съобщавам какво предстои в днешния и в утрешния ден. Сега започваме да се записваме за игрите. Игрите винаги са изненада за вас. Наградите също, те са осигурени от нашите спонсори и Мотоклуб Райдърс България. Къде може да се запишете, знаете го, от 20 години, все на едно и също място. Ето в тази вип шатра, Пепчето винаги усмихната, ви очаква там, заедно с нейните асистентки. А игрите, които предстоят да видим тази вечер, са рожден ден, като на рожден ден. Абе вярно, те имат рожден ден. Ще има такава игра или по-точно се наяждаме с торти, ама истински хубави и вкусни. Хвърляне на мотокума. Кой ще хвърли на рождения ден най-далеч кумата? Надпиване спира. Две в едно. Кои са двете и кое е едното, ще разбере по време на играта. Биене на дуспи от мотор. Всеки ще има право да изпълнява по 3 дуспи в тази игра. Играта на Мак-Так. Това е голямата изненада. О, някой ще спечели такава награда, че може да си влади за мотора в продължение на цяла година. Но за това ще стане подробно малко по-късно. Сега само да го изброя игрите. Извади ми топките. Не, извади си топките. Абе, някой трябва да извади някакви топки. От някъде. Не знам. Тът се казва, както хората пеят, веселят се и има гласът на България, ние долу-горе може да направим гласът на България. Така. След това ви очаква едно страхотно и неповторимо светлинно шоу, а рок банда Стилърс и епизод
ще вдигнат градуса на настроението ви тази вечер до 1000 градуса, не до 100. Пожелавам ви още веднъж много настроение, много бира и хубави месета. На здраве, който има, аз нямам, слизам от сцената и идвам при вас, за да пием по едно. А вие ни чакайте, елате и си запишете във вип-шатрата за игрите, които ви казах. Айде още един път да ви ги кажа. Ами рожден ден като на рожден ден, хвърляне на мотор от гума, надпиване с бира, пиене на дуспи от мотор, игра Макдак, извади топките, рок банда Стилърс и Безос след това ще свирят. Вие ще ги слушате и ще им се кефите. На здраве още веднъж на всички и страхотно настроение!